Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешния епизод на FIFA 21, където благодарение на Philips OneBlade ще направим едно много яко предизвикателство. Ще играем онлайн с монстъра, като в зависимост от това каква е голвата разлика, толкова пъти ще генерираме случайно число, което случайно число ще отговаря на част от тялото ми, която ще трябва да обръсна. Като частите са съответно: 1 е дясната ми част от лицето, 2 е лявата, 3 е дясната ми ръка, 4 е лявата ми ръка, 5 е десетия ми крак и 6 е левият ми крак. Така че да видим какво ще се случи, а вие ако искате още подобни предизвикателства, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте и че тази вечер от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И още нещо, което със сигурност ви интересува, раздаването на OneBlade. Като 4 от вас ще спечелят участие в шоу матч на CSGO с мен, Дидо, Мистер Джакпота, Еленко, Павел Колев и Ицака. Като освен участието, печелят и готино худи и бандана. Също така, още 10 човека ще спечелят 5 дизайнерски худита и още 5 бандани. Така че линк е долу в описанието, отивайте и се записвайте, защото остават само 11 дни до края. А сега да започваме. Оп, оп, Ливърпул, Ливърпул! И какво като за Ливърпул, бе? Ще ни изядат! Когато просто ще ни изядат! Ще ни изядат! Чакай, бате, да се съблека, че ми става жега, бе, бе. Добре. Внимавай, не... Какво правиш, бе, човек? Правиш нещо. Виждам. Средата! Ти си! Гол искам, гол искам! Много искаш. Е, виждам! Не можеш да вкараш! Среда, среда! Много си я пое. А, добре, че да. Този... Мали, как ти изгърби? Назад, назад! Видях по хубаво място. Левка. Левка. Това пич, ми нямаш сила или играта ми каза там и ще да знаеш. Ама там нямаше никой! Еса! Долу, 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 долу! Мора! Защо не вкараме, защо не вкараме, защо не вкараме, защо не вкараме? А брат, той е хвара с Ахилеса, казвам ти! Защо не вкара, бе? Защо не вкара, бе? Не знам на твоя екран какво... Ааа, много добър! Ой, а, чакай, мисля, че е в мен топката. Пас. Ей, добре. Брат, тия ни усъкатиха! Ти играят по-дървен от тебе, не мога да повярвам. Иска да го писам много напред, не знам защо. Мале. Ей, гледай са! И останахме без един играч, заради това мога беше пагар. Ай, вкараха ни. Браво. Цялото време нищо. Не, аз не изразходвах два играча и така да се хвърлят като риби на супа. Да, той не се опита. О, вау! Какъв невероятен опит направи като този. Не ми съжалявам, не искам да е топката в мен. Казвал съм ти 1000 пъти, не мога да игра с нея. А, жълт картон. Да, така така, господи. Пики! Жълт е, нали? Само да не е червен. Това е анимацията за без картон. Аха, той е нашия научил анимациите. Взехме я. Има ли някъде? Еее! Еее, това беше много мизерно. Ай, дете! Чакай да гледам на къде да подам. Брат, чисто... Ти ми е и светки с 300. Буквално джойстика ми се струва, че ще се разпадне. Среда, среда! Джойстика го усещам, че ще се разпадне. Гол! Айде! Добре, въстето няма да се пръсне за сега. Нула, разликата е 0 голвата, така че за момента няма бръснене. Имаме 29 притежания на топка, което е нищо, 4 точни удара от 4. Стой не бързай, стой не бързай. Пак бързаш. Не бързай. Е, гледай как се хвърлят, тя са като тебе, прочетени книги. Еми така сте, бе брат, не са ники прочетени книги, никога не знаеш кой ще напнесе убиец. Е, си... той ме спъна! Аз мисля, че ще ме спъне. Давай! Ей! Ей! Ти я изпусна сега на празна врата, моля ти се! Аз просто го накарах да го направя. Той че е некадърен. Ха, да ти го накара да... Из... И няма да играеш. Това е жълт. Монстър е! Жълт е, бе! И имаме два жълти на централните защитници и честито. Какво се случва, бе? Играем на засаданка. Не на малко футбол. Аре бе брат! Но такива неща се дават по земя, за да е наша топката. Ти в момента ми я подари. От засада на тяхна топка. Айде! Абе, мутай бе брат, какво си ми подарил, ти си подарил? Дуспо. Добре, аз буквално само го...
Няма. Ето сега е общ факъп. Ама аз дори не исках! В смисъл, Гере! Гере, за какво дароха дуспа? Еми, хуй. На коя страна, на коя страна? Наляво. Таааа! Искам да кажа на твое ляво. На към играча лявото. Бре, човек. Не ми се играе, тази игра мразия. Айде, заминахме. Салах е бърз на помия букук. Салам алейкум. Едва гола разлика, бе. Мали, тос как скочи. Бах ти майбуната. Дай да скъсим голвата разлика поне до един гол. Е, е, моля! Да, FIFA 2021. Аз само си сложих ръката преди дуспаса. FIFA 2021 година. Не се изхвърля, не се изхвърля, не се изхвърля. Защото го казах и го направих, между другото. Ако не го беше казал, нямах намерение да го направя. Ай да вземи таз. Не, защо ти я давам? Брат, защо ми я даде там? И аз това се питам. Като ти не знаеш какво да направиш. Не знам, защо очакваш да а... Стига, бе! Ама брат, той... Не се беше изправил. Не, не прави дуспи, моля ти се. Не прави дуспи! Тони направи от вкарния. Дуспа. Не, няма. Не, дуспа. Дай гол, дай гол! На, на, не надолу. Добре, ти си. Стой. Отзад тичам. Тичай сам. Копвай, копвай, копвай. Не мога да брат. Брат, той излезе на половината терен. Няма да коментирам. Внимавай. А, добре, виж са, виж са. Аз ти ще напусти съвсем. Няма нищо да гледам. Ни чакай са. Заповядай. Значи, и ти и това сте много проклети. Не, аби! Да, ще хване! Айде, Ван Дайк малко и той да си почива с жълти. А! Ти си! Ти си, Васе! Ако не го вкараш, ще те полиграм до края на живота ти. Брата, ма то с... Не би във въздуха, просто го би по земята и го наби директно... Не, не, вляво го наби. То съм уби. Защо съм уби? Аз не цъкнах дори! Да, да, да. Аз ти казвам, играта не е кадърно направена. Пас, пас! Мък. Ето, взех ни жълт. Айде! И ни спечелих и жълт, и голче. Ама с клавиатура, с клавиатура не мога да се бие дуспа, това трябва да си, не знам, аз смисъл това ми беше първата дуспа и да. И само видях някакъв голям кръг, който е на цялата врата и осъзнах, че ще бъде публиката. Дай долу, дай долу, опа, GG. Загубихме с 3 на 2. Тега. Чакай, случи времето ли, бе? Как така? Ей така, как? Аз не мога да правиш, че има време. Добре, число от 1 до 6. Готов ли си? Може аз да го кажа, може аз да го кажа. Какво да кажеш? Числото. А, чакай, то на рандом генератор. Не, споделям екран. Да видя. Така, знаеш какво е разпределението? Не. Казах ти го! Забравих ли като брат. Айде, давай. Айде, ляв крак. Замина. Трябва да ходиш една седмица с къси панталони, обаче. Единия крак бърз на другия, не. Али какво стана? Манчестър Сити. Манчестър Сити. Дека си, хатка. Абе, изписа някакво нещо много странно. Тебе, о? Не, браво. Жълт картон. Не, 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 жълт, не, жълт. Не се преце. Абе, тези май не са си поливали терена, нещо е много... Много е дихидратиран. Блед. Ооо! Това е специална тема. Айде, браво. А, не знаеш, че ще има жил, просто искай да мисля, че няма да го... Пас! Тото му разтопих петата, брат! Човек, аз не мога да игра с топката, ти само ги риташ! Засада? Засада. Няма засада. О. Ще го хвана.
Зар... Хара го, ма където не трябва. Какво му каза? Те се да му направи изчанчо името. Какво? Сега ще ги изширя. Да бе, виждам. Бе, отивам да го изширя топ. Добре, са, внимай! Да не губим топката, задръж. Бе, давай на мен, бе. Задръж, бе, човек, бе! Бе, не мога да задържа, искаш аз да я задържа, ти я задръж. А! Бе, чуме сега, като искаш да направиш нещо, пас. Направи си го сам. Как да го направя сам, играм по двойки? Еми, ти нищо не правиш, нищо не те видя да направиш това, това че само аз играя. Трябваше. Искам малко да се купи. Какво само ти играеш? Аз само ти играеш, защото като вземеш тук, като я купиш. Аз как да играя? За сам. Той е сам, той е сам, той е сам. Споко, не за сам, ама е сам. Сам е? Е, съвсем трябва... самостоятелно си самостовува. Сам е. Ти убивах тя атаката, ти ми... Ти искаш да ти я сряда! Убия. Карай я! Карай я! Карай я! Човек, бързаш! Не бързам аз, не бързам аз, той е лека дрен! Чай сега да направим смените. Един удар имаме. И ти го изтърва. Не! Трябва. Честито. Добре. Предпочитах фал! Предпочитах фал! Нищо ме, малко ще се бръснем така. Не, много ще се бръснем. Заради някои. Много ще се. И ще вън всичко ще обръднеш. Да, аз май така ще стане. Пас! Среда! Лъпе! Е, брат! Наспаме го само за едно пипване! Той дори няма пипна! Пас! Пас! Давай, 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 един гол! Ти си! Отгоре! Отгоре! Айде! Айде! Добре! Ще въртиме на числата само два пъти. Чакай, чакай, моли, кал пък. Не, не кълни! Давай, давай, давай! Еее! Това е много мизерно! Нищо бе, три пъти ще се бръсне, бе. Аз повечето няма да играя. Добра идея. Време е и за най-тъжната част. Чакай, махаме шестицата до 5, защото шестицата вече е използвана. Остана да обръсна дясната част на лицето си и другото е дясната ми ръка. За първи път ще бръсна ръката си. Ами, започваме с първата част от лицето. Дясната, да видим. Уха! Ужас! Ето че дойде и най-тъжът момент, в който за първи път ще си обръсна ръката. Ето как изглежда в момента. Време е да кажем чао на тези косми. С лявата ми ръка обаче е малко трудно. Ами честито, станах като голохлюв. В сравнение с другата ми ръка, майко мила. Ами хора, май съм готов. Дясната част на лицето ми е обръсната. И направо ужас. Лявата ми ръка не е пипана. Дясната е голохлюв. По същия начин и с краката. Това е един от най-странните клипове, които съм правил. Все пак, ако искате още подобни, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, ще се видим утре. Бай-бай!